Здравейте на всички приятели, драги почитатели, дота, машини, луди типове. С вас сме тук с DreamerBG и ще ви покажем какво представлява това нещо Invoker Wars, на което ще направим турнир тази събота и неделя. Тук сме с най-големия пич в света DreamerBG. Здравей, Dreamer. Здрасти. Така, докато пускам аз един бърз... Хайде сега да коментираш и правилата с нас така. Така, правилата... Че аз съм невещ, трябва да ми обясняваш. Правилата са следните, пичове. Самият матч на Invoker Wars се провежда последния начин. В Game Mode Mid Only с дисабълните спектатори и енабълните читове можете да направите невероятно чудо. Сега ще видите какво е. Mid Only, Enable Cheats и без спектатори. Заставаме аз срещу моят опонент Дримерино Донгерино, който ми е обещал, помежду впрочем, че няма да гледа стрима, за да разбира моята позиция. Той ще бъде един много добър спортсмен. Ти ще усетиш, веднага почне ти вали. И сега какво правим тук? Пикваме Invoker, предполагам. Да, точно така, пикваме Invoker. Къде си Invoker? Така. И влизаме в самата игра. Паузаме само за една секунда, защото сме тарикати. Така и... Да, и изчакваме само една секунда. Ага. И сега тук трябва да се пишат разни команди. Да, трябва да се напишат... които са упоменати по принцип в правилата на турнира. С които аз бях малко скаран. То всички бяхме скарани с тях, докато не ги разбрахме накрая, ама то е супер просто. Скит, сак, пичове, какво се случва. За да влезете в режим, в турнирен режим, за да цъкате Invoker Wars, трябва да правите следното нещо. Да напишете следните скромни команди. Хайде, скромни команди, напишете се. Level Up 25. Както виждате, стане 25. Gold. Некво. 100 000, не мога да напиша. Може и 1 милиард, ако искаш, ама не знам дали го побира. 10 000 написах. Стана. Така. И накрая напишете OTF. Качвате всичко. Качвате си инвока. Инвоквате 3 екзорта и си купувате един Blink Dagger. Blink Dagger, друго не моля да си купа? Не, нищо друго. Не, всичко друго е забранено. Единствено Blink Dagger. Не, никакъв случай. Добре, виж каква хубава цена, не моля да разхода. Не. Та така, както виждаш горе, имаш 30 секунди. Не е много времето, обаче... И какво само Sunstrike ще кажеш, че мога да ползвам? Само Sunstrike може да се ползва, не е позволено нищо друго да се инвоква. 24 секунди се остават вече и идеята в момента... 20 трябва да се скрият, къде ми е дупката? Сега да не се засечеме някъде, нямаш при мен, момче. Да, аз се покривам, скривам се. Така. Важно е за мен да се скрия много добре, за да не ме намери моят противник и да го унищожа преди това. Както виждате, вече съм направил тази добра работа и на 0 секунди трябва да направя скриншот. Оп, скриншот. Му остава на 0,2, защото дълго си търси това, ама не съм... След 12 се прави, не е кой знае колко сложно, обаче идеята е, че ти си се скрил вече, не мърдаш, това е твоята позиция и нямаш право да мърдаш където да си. И сега какво правим? Валим. Къде си? Така, сега целта е да намеря моят противник Дримера. Я да пробвам тука. Аз помня Дримера къде беше миналите пъти, да видим дали пак не е там. И аз те помня. Некви руни обичаш ти, баунти рун. Така ли? Друга баунти рун. Я? Няма те прерушавам. А ти да не си глас? Не, коя база? Зад някой кула да не си скрит, а? Сега намеря сега твоят къси фейс някъде по картата. Аз имам Iceforge шолдери, много съм готин. Да, ще си. И аз имам някакви газари. Абе, ти много лошо си се покрил ми се струва. Къде си ти, бе? Против, много добре. Да, съм ти под носа сигурно. Помогаме да мърдаме си, щяхме да се сблъскаме. Най-вероятно. Това проверявам навсякъде. Ти си някъде по-отлика. И тишенца, това е положението.
Сега какво трябва да си проверя моята база? А? Не съм ти видял да влизаш, ама... Знаете, човек. А как да вляза? През вратата. Врата, няма да ти работи. Къде са? О, крипове има на мид. О, кой ще го били първи, а? О, дай, стилата! Крип, защо? Рима, няма чу, че някъде носи така широко, ама не мога да те открия. И така си направил. Middle Tower Under Attack, чувам аз. Сега ми честно, да не си някъде средата на карта. На най-очевидното място съм. На някой хълмче тук по катерен. Примерно. Ти не си във ъгъла долу. Някъде от да? Взеха ми подсказва, то не е честно. В смисъл няма правят това, което ми казах. О, Хората здрасти. гледат стрима и ми пишат, това си е гати чистите, човек. Са може да ме лъжи, ама... Не знам, си в моята база. Къде ти е? Къде е фести, бе? Да не си във водата ти така да правиш някакви. Не, ти си някъде... Ама много е тъпо така, погледни, не мога да се открия. 3 минути се Къде търсим. по дяволите си? Трима не... Ти си по линиите, момче. Ти си на линията. Няма това. Добре. Насека съм да скрия. Добре, айде да направим старата оговорка, а? Не. Да, страна на карта Въпреки, че си. трябва да кастваме Basically едно в момента, Бате, почна ли им играта? В смисъл, там някъде там сме. Ама... колко е часа? Ой, едно, значи трябва да почнат. Ние така ли не сме на запис, пък и те ще са по време на драфт фазата, няма да изпуснем нищо, кой знае какво. Но в момента целта ми да те открия само единствено с Sunstrike, не ти ли напомня това малко на Battleships? На кой? На Battleships. А, А ти често нещо не мога да ме откриеш, бе. да, не. Мисля, че аз си мисля, че съм някакво супер очевидно място в ръка, ама явно не съм. Какво значи очевидно място? Тя цялата карта е тъмна. Да, бе. Да, бе, така. Значи очевидно място. Опитвам се да разкривам, ама... Sunstrike Arena for the win. Между другото, ако усетиш може да младеш, може да си пусна бикивито. Да, ама ако имаш... Не, нямам бикиви, споко, ама... Нищо не си купувал, аз ще правила. Дагер. Странно е, че дори не си засичаме Sunstrike-овете, май. Не знам, аз по картата ги тук. Аз се опитвам да гледам къде отидем, защото в смисъл разкриването. Уж на картата ще се покажеш, нали? Уж. Да, то няма как да се скриеш от картата. Добре, какво значи супер obvious place за теб? То се измори, човека! Ники place. Нека е 100% моята база. Реално твоята база не съм вътре. Добре, по линиите ли си кажеш? Ти къде си, а? По линиите да знам. Какво се Добре, чува? стига съм проверявал клиента. Как че се чуват някакви стримове тук? Да бе, слушай 3 мига, ама и Water World са по-важни. Не. Имам чувство, че вече навсякъде съм проверил и никъде няма. Къде си видял? Тук ли си? Праците някъде. И аз си проверя собствената джунгла, си свармя не. GPM-а си Има дига. ли ти си влезнал в Radiant някъде 100%? Ти си някъде тук в Radiant, сигурен си. Къде си? Както ти си дара, така Ще и ми да не си случайно пуснал Ghost или Не. Shadowblade. по правилата, които съм разбрал. Това е истината, пичува. Не читвам, не тролвам. И не гледаш Стоян стрима. пише и вика, какво правите, бе, що не кастат? Вали ме. Не, питава тук ли съм, ама... Чакаме да се върнат хора. Добре. Сливаре, знаеш къде съм?
Не. Все още не. Няма да кажа. Все още проверявам мъглите. Няма никъде. Той му ли крипа? Нали много. Така много обичам. Добре. Аз съм, признавам си, аз съм в горния квадрант, в горния ляв квадрант. Така. Защото няма време. Значи горе ляв. Аз съм в долния десен пък. Омага, верно ли бе? Охо, примери логинино! О, yes! Чудесно. И скриншот трябва да си направиш, че не си мърдал. Оф, направих. Radiant victory. Това е Invoker Wars. Дами и господа. Там си бил, уж проверях, ама